Ясно. Виж как напълва такова. Клечи да не те опъча. Охо. Свещи. Майко. И аз като си мисля, майки... Стой! Май за това беше дошъл. Да. Бати крокодил е това, бе, братле. Моля, че се прости ми. Това път е направи жестоко. Браво. И тази се хили копале. Гуши. Искам, брато, да ме снимаш с нея. Там звънокъл, викам, Мариан, какво прави с тази тапа, викам, бати готино нещо. Аз се следех още от това. Добре, бе, ма не я видех да потопи, бе. Бати звера. Чай, ще хапне това, бе. Ще хапне телефона. Мариана, искам снимка с това. Ево, казах ли ти? Каза ми. Динозавър. Изглеждаше по-малко така, колкото бела наистина. От одеве гледам. Може и 8 кила. Не. Ага. 6 кила. Аз 7400. Бати, виднах и за момент крилото. Аз имам клампи, ако искаш такива. Не, тя е в гъза. Майко мила, какво съм направил, гледай. Тирах по 3 кила. Преди 3 години. Абе, баровец. Душата, бе. Скочи, бате, наши... Душата, бе. Аз затова не имакам такова. Паси майката. Над си го апаратчето.